продукция на 9 и 10 клас от Национално училище София профил театър. Ще се насладите на Шекспирови сонети по случай 400 годишната от смъртта на Шекспир. Ти, който сам си музика, защо си от музиката често нажален? Би трябвало ти е радост да ти носи, а не да те държи в печален плен. Но тъй тази хармония щастлива, към теб отправен чуваш укорти, затой, че на душата си мотива, оставил си самотно да звънти. И ето, звук от звука, отзвук има, 3 гласа в съзвучие звучат, като че ли семейно пеят трина, стопанинът, жена му и синът. И чуваш ти във всяка тяхна нота, самотникът е никой в живота. Денят показва своя ромен лик, с очистите черти на божества, на всички срещу главия си клик, с нескривано сърдечно тържество. Когато той в своя зрял цвет възкачи онзи си небесен род, очите ни с какъв дълбок привет ще го следва дълго на златния път. Но щом безможно с угаснали очи, закрета той изправи рамена, до същите възторжени очи се впиват вече нейдена стена. И ти така, сина си съхранен, срещни в него в утрешния ден. Зова смъртта, до гърлото съм си, заслугата да виждам просекиня, и глупостта в костюм с бисерши, и честността подавена в диня. Не ще е грях, ако получиш ти богата лихва вога си обратно, и нека те от този вог обогати с копия от теб десетократно. Така ще бъдеш 10 пъти жив, повтори хубостта си 10 пъти и слава ще е твоята смърт против живота безконечен на бъдати. Като баща съвсем изнемощял, комуто не остава друга радост. Се радвам аз, през време остарял, на твоята доблест, истина и младост. Богатство, знатност, сили, красота, и остарум, и почести, и всяка твоя прелесна черта със своята любов ми се предават. Не съм ни беден, нито състарен. От твоята обич сполхана птица трепти и блика в жив поток мен, а мен ми стига една частица. Какво бих искал аз от този свят, да имам теб е цяла благодат. В леглото, подир труд или след път, аз хвърлям на умората и арена, но тялото отдъхва, а духът в обратно направление поема. И мислите се връщат дома, преклонници на своята вяра крепки. И нощем да погледнат тъма, държат открити морените ми клепки. Твърде ликът ти не се яви пред мен, макар и въображаем, сладко ясен, като брилянт мрака окачен, за да го стори не така ужасен. Тъй телом или духом, друже мой, аз не намирам ден и нощ покой. Подобно на вълни, на странен бряг, лютите една си друга тичат. Напред, шумния си бяг, над пените си гребени редничат. Отрокът в този ширен океан, към върховната точка лази, но тък му е съзрал стовенчан, напада в конкурентните образи. И времето дарило го преди, с природна красота и свежа слава, и чулото му бежал сега бързди, и даровете свои разрушава. За своята обич аз мълча, макар тя днес да е по-силна и дълбока. И с разгласа, подходяща за пазар, превръщаме ние чувствата си в тока. И аз преди бях техен глашатай, те тогава бяха първа слава. И славият най-звънък през май, но лятото, щом дойде, се смълчава. И не, че е по-малко сладкото от пролета на първите му трели. Долете всяко конче и листо, от птичия твърдеж се затрептели. Зато и аз гласа си заглуших, не ще да ти оттегне моят стих. Душа нещастна, ядко на плътта, нападана от страсти денонощно. Защо бъдуваш вътре в нищетата, а кичиш своята къща тъй разкошно? Защо се грижиш тъй за този дом, не за кратко и строен нездраво? Тъпчи се в ущърб на тази плът, с която храним ние смъртта всеядна, че даже тя да остане гладна. Когато смъртта ни сполети, завинаги безсмъртна ще си ти.
това бяха сонетите на Шекспир. Благодаря на колегите, че се постараха и бяха толкова добри.